Здравейте, приятели! Днес сме на едно специално място, а едно моторпарк. Това е първата българска писта и на Балканския полуостров с FIA и FIM сертификат. По-нататък във видеото сме ви приготвили уникални кадри, но преди това ще ви разкажа за малка част от историята на пистата. Идеята за нея започва преди няколко години под името Лара. Строителството стартира през март 2025 година край Самоков. Само за по-малко от година и вече пистата е готова. Официално отвори врати на 21 март 2026 година. Малко по-късно получи името си А1 Моторпарк. Благодарение на новия си спонсор А1 България. Трасето е дълго близо 4 км, има 15 завоя, 8 леви и 7 десни. Дългата старт финална права е над 900 метра, където скоростта достига над 280 км в час. Може да се конфигурира в цели 21 различни варианта, от къси за тренировки трасета до пълната дължина за големи състезания. Пътят от София е около час, 65 км по посока Самоков. Има достатъчно голям паркинг, но по време на големи събития идвайте по-рано. Още на входа усещаш, че това не е обикновена писта. Модерна инфраструктура, големи екрани, медицински център и ресторанти и магазини. Да си зрител на такава писта не е просто да гледаш състезание. Това е празник, това е гордост, че най-накрая и България има модерна писта от световна класа. Това е място, където се раждат нови фенове, където децата мечтаят да станат пилоти, където стари приятели се събират. Днес видяхме страхотни битки, чухме невероятен звук и прекарахме един ден, който ще го помним задълго. А1 Моторпарк не е просто писта. Това е новото сърце на българския мотоспорт. Ако обичате скоростта, това е вашето място.